Добро утро! Аз съм Тео от канал Deni Fishing. Моля, не превъртайте това видео. Ще има какво да се види и чуе, реално погледнато. Обяснявам за какво иде реч набързо. Както знаете, направих едно ревю, да го наречем, за едни пръчки на пен, които бяха за кльонка, реално погледнато. И не знам повечето от вас дали са забелязали, но не бях на клипът на кльонк с тях. Затова има основателна причина и сега ще видите какво имам предвид, какво се случи, реално погледнато и защо не съм с тях пръчки на пен. Както казах, тая марка ми е мечта на пен. И другото, което е, пръчките бяха дадени за сомски и от лодка. Следователно, трябва да стават и за кльонк. Но, скъпи приятели, на откриването, т.е. не точно откриването, защото не бях в България, на следващия ден в неделята, реших да вляза на кльонк. И нямаше активност на рибите, но ми се появи една много хубава риба. Сега всичко е спекулация, но по сонар, то се вижда на самото видео, рибата беше около една 20 кг, поне по мое осмотрение, все пак мога да кажа, че по сонара до известна степен мога да различа рибите, както и да е. Вижте много добре какво се случи на клипа и после ще се обоснова какво имам предвид. Приятели, видяхте през засичането на рибата въдицата се счупи на 3 части. Съответно, изпратих клипа на носителът на тия пръчки. Той го препрати към пен и съответно становището на специалистите беше, че аз засичам неправилно. Може и така да е, но аз така съм свикнал и така ще го правя за напред. Просто не ми е удобно по друг начин да го правя това засичане. Както съм казал, трябва рибата да се излашка, да може да се пробие четката, евентуално или куката да се забие хубаво, понеже няма опасност да скъсаме уста, като при другите видове риби, по принцип. И затова за мен, аз така се ме учили и така уча аз всички, които идват с мен да кльонкат, приятели и други хора. И аз така ги уча, че рибата трябва да се излашка, за да може да се забие. Сега, както съм седнал от тази страна, удобно е да се хване за дъжката да се излашка. Съгласен съм. Но аз там на конзолата, както съм седнал, както видяхте на клипа, пречи ми. Първо, че конзолата леко пречи. Второ, на старата ми лодка нямаше конзола и пак засичах така. Просто по-ме удобно така.
Тук ми въдицата, няма как да засичам така или нещо подобно. Аз няма да се променя. Това ще е начина на моето засичане. Според хората от Пен, това било неправилна употреба. Един вид, както камерата ми на GoPro падна във водата, влезе вода, макар че е водна, и неправилна употреба. Та, приятели, вие сами се направете становище за случая. Много държа да споделите в коментарите вие какво мислите за въпроса, вие как засичате и всичко като цяло. Много държа на вашето мнение и на вашия опит да го споделим и общо взето да разберем. Само искам да кажа преди това, че аз съм ползвал допреди тая въдица. Той има и друг случай, ще го опусна след малко, само да се дообоснова за тая конкретна въдица. Тази въдица, всъщност, както казах, от 13 години съм по реката. Пробвал съм 5 вида въдици. Така, започнах с Шекспир, минах на Шимано, след Шиманото минах на Абу Гарсия, след това минах на Авашима. Моделите няма да ги споменавам сега, предполагам на повече хора са ви ясни. И в момента, миналия сезон, се здобих отново с Шекспир Ъглистик. Така, тия 5 марки, по-скоро 5 вида, защото те са 4 марки, от едната марка са 2 въдици, нямал съм случай толкова години да ме предаде въдица по този начин. По този начин, казвам. Хващал съм риби, 45 кг съм извадил, по-малки риби, много риби. Не съм имал проблем при засичане, както видяхте в клипа. Пак казвам, това е мое мнение, много държа вие да дадете своето мнение. Така, нещо да споделя. Навършват се една година на 10 юли от първото видео качено в канала на DM Fishing. По случая ще дам 100 лева под формата на ваучер в избран от вас сайт или магазин за покупка, 100 лева ваучер да си купите нещо, подарък от канал DM Fishing по случая първата годишнина. Не давам конкретно нещо като, примерно, нещо за кльонк, нещо за шарани, нещо за спининг, защото, както знаете, в канал DM Fishing практикуваме доста видове риболов. Така че реших да ги направя под формата на ваучер 100 лева, вие да си изберете какво да си купите и да сте доволни и да имате спомен от първата годишнина на канал DM Fishing. Това исках да кажа, нарочно го вметвам в средата на видеото, да видим дали сте превъртели и колко хора гледате това нещо. Другото, което искам само да допълня за ваучера, значи трябва да сте абонат на канал DM Fishing, без значение кога. Говорим, може да се абонирате днес, може да сте абонирани преди една година. Теглим печелившия, съобщавам ви го, 100 лева ваучер и всички са доволни. Да благодаря на всички, които са с канал DM Fishing от самото начало. Да благодаря на хората, които ще се абонират и за напред за канал DM Fishing. Надявам се няма да останат разочаровани. Достигнахме 1500 абоната. Що сме достигнали до толкова? Предполагам, че сте доволни от съдържанието на канал DM Fishing. И канал DM Fishing за напред отново ще прави такова съдържание. Ще ловим на река Дунав. По принцип, като няма риболов, ще ходим на друго водоеми. Ще ловим риби, ще ловим големи риби. Защото в канал DM Fishing, знаете, че аз малко не съм привърженик на дребните рибки, но като няма как ловим и тях. Все пак не мога да ловим само големи риби. Ще ме извинявате, просто гледам въдици, че съм на риболов в момента. Така, приятели. Втора част на видеото. Една въдица, сомска отново, на фирмата Делфин.
Вижте какво се случи с нея. Пускам клипа. Така. Отново същото засичане. Добре. Тази въдица е сомска, според Делфин. Не е дадена за лодка, не пише лодка на нея, както на въдицата на Пен. Добре. Но аз в моите представи за сомска въдица не е това нещо. Аз пак казвам, направих ревю на тия въдици отново за шарани. Просто ми хареска като изпълнение, направих им ревю за шарани. Но не и за кльонка, и за сом. И никога не бих направил, както видяхте това относно това въпросно видео. И така, приятели, тая риба на Делфина беше примерно 5-10 кг, нищо съществено, както виждате и на двете въдици. Засичането е проблема. Излашкването. Не държи. Не държи. Въдиците за кльон, които са, трябва да са здрави и трябва да са идиото-устойчиви. Оставите, че големи риби, оставите лашкане и така нататък, трябва да са здрави. Аз лично никога не бих си купил такива въдици. Казвам всеки да си прави собствени изводи. Ако съм подвел някой с видеото за въдици Пен, извинявам се за което, да внимава с засичането и ще се опитам да го компенсирам по някакъв начин. И така, приятели, оставям всичко на вас. Вие си решите, вие си направете изводи. Последно нещо, което искам да кажа. В канал DM Fishing вече на въдици и макари видеята ще бъдат единствено в работно положение. Такива сухи тренировки видяхме, че няма смисъл и въдиците ни предават в реални условия. Няма да бъде това нещо. Повече всичко ще се тества тук, на водоемите, където е истинският тест на разни въдици. И да кажа нещо за господата, които неправилна употреба и така нататък. Извинявайте, но въдиците, които предлагате, трябва поне да ги тествате по някакъв начин. Сега, нали, друг е въпроса за какво точно ги предлагате и за какво точно ги пишат по сайтовите. Така че вече нещата, които ще виждате в канал DM Fishing, ще ги тестваме тук. Извинявам се, ако съм отнел от времето ви. Да благодаря на всички, които изгледаха цялото видео. И пак казвам, абонирайте се, ще има награда от рожденика, а именно канал DM Fishing.